Хора ме познават от града, от общината и от други места. Доста хора с мотори, доста хора с големи сърца, доста хора, които свирят рок основно. За мен беше една много голяма мечта да достигна до този момент. Събитието решихме да го организираме, тъй като моят син Славян Иванов, ето го и него, точно на тази дата, защото точно днес, на 19 август, той трябваше да навърши 23 години. Случи се нещо на поправил, когато той беше на 18, и просто решихме с мои много добри близки приятели да се опитаме да изкараме кавър версии на негови композиции. Той изучаваше китара. До последно беше изключително запален. Малко по-късно се качи на мотор, но това е друга тема. Защо? Всъщност съм поканил точно тези хора, точно на това место, точно на тази дата, на тази сцена. Всеки един, който ще се качи на тази сцена да посвири и да попее, разбира се, има пряка или косвена връзка с него. Когато беше много маличък, взимайки го от детската градина, влиза в колата, затваря и казва: "Пускай Пантера." Това беше най-напред. После му купи китара в първи клас, изучаваше в школата при господин Петър Петров класическа китара. После беше в музикалното училище в Стара Загора. След това започнахме с електрически китари и така, докато задовря до толкова, че даже и доста хора на възраст не могат все още да изкарат неговите парчета. Затова ни решихме, че ще опитаме да ги направим като първите 5 композиции са на Славян, останалите 3 са на Християнчо. Ето го и него. Ще се повторя от миналата година, че нямам кръвен брат, но той ми е такъв. Много благодаря на Ивайло, който веднага се включи след това с бас-китарата, и на Яската. Той е най-младият член на бандата, нашата банда Бащин. Защо се казва така? Всъщност това име не съм го мислял аз. Когато се свирихме с моя син Славян, един ден ми казва, че знаеш ли, че си имаме банда, и се казва Бащин. И аз му казвам: "Ама защо Бащин?" "Защото сме само двама, баща и син." Точно и ясно, край. Не Бащин, а Бащин. Това го измисли той, и аз реших това да си го вкараме като името на групата. Свиреме от почти 2 години и половина, 3, може да се каже. Разработваме нещата. Разбира се, че няма да станат идеално, но сме се постарали да направим това, което можем. Така, оттам насетне, понеже няма как да извикам бандата Пантера, защото вече и половината ги няма, но кавър версии на бандата Пантера ще свирят в Луга Болелето. Всичко е обявено. Някъде отзад са в бакстейджа. Последната банда от Крю, той си ги познаваше лично. Имаше и даже снимки с тях, фотографии, както и да е. Също много ги харесваше. Но сега първо ще започнем с дечицата от школата по китара в град Нова Загора. Школата по изкуствата, извинявайте. Клас китара. И с ръководител господин Петър Петров. Това исках да ви кажа накратко. От мен приятно гледане, слушане, много да ви хареса. Благодаря на всички, че сте тук, много ви благодаря. Малко ми е трудно да говоря, обаче много следва, че има толкова хора. Благодаря на всички от сърце. Наистина. И просто се забавлявате, надявам се, както и вие и ние, така и той да чуе и да види. Благодаря много.